широко, когато махнем отстрани. I'm just filming for my ex. Тук има балкон. Виждат се другите хора, а там в далечината се виждат планини. Но иначе така. Тук отдолу другите ги няма. И ето тук е. Така. Значи тук е хола. Ето там се влиза. Тук е кухнята. Като си направиш фърничър, това ако е дървено, няма да играе. Ще отива. Чакай. Да, и тук има така. Шкафчета. Вие тук може да направи слайдинг дор, нали? Да, ама според мен ще е по-готино. Където сеш и Соня беше направила това последното, където гледахме. Тук има сторидж. Тук има душ. Баня. И вана, която обаче няма душ. Тук така е детската стая. Тук е детската стая. Доста голяма. Виж, тук се прави като при тебе нямало е лампа горе. Виж как се направи? Да, вие. И тук навънка се вижда